И сега, верни на традицията да ви водим на интересни места в края на предаването, ви предлагам едно телевизионно пътуване до Софийската градска художествена галерия, където след малко ще бъде представена колекцията "Салонът на природата". Това е едно духовно и естетическо пътуване, което представят Борис Христов и художникът Милко Божков. Те ни изкушават да поемем по техния път, но това ще направим заедно с колежката Златина Петкова и оператора Любен Младенов. Злати, добър вечер! Добър вечер, Ники. Точно както обяви, намираме се в Софийска градска художествена галерия, където преди около 30 минути официално беше открита изложбата "Салонът на природата". Смея да кажа, че това е едно от големите културни събития не само на края на тази година, ами изобщо през цялата година. И това не е така просто, защото си дават среща словото и картината. Наистина е една невероятна среща, която ни разказва за камъка и всичко това, което той може да ни сподели. А това и така, защото, както знаете всички, които обичаме големия български поет Борис Христов, повече от 30 години той не дава никакви интервюта и няма никакви телевизионни изяви, но за сметка на това всички, които дойдат тук в галерията, ще могат да се докоснат до това, което той е написал. А сега до мен е всъщност художникът Милко Божков, който ще ни разкаже малко повече за работата си с Борис Христов, но нека започнем от това, какво е салонът на природата. Това е салон на природата. Това е нещата, които първо са родили в главата на Борис Христов, след като е намерил тези камъни от всякъде. И към тях той е добавил тези, както той казва, думи, които да обяснят по един, би казал, библейски начин нещата, които ние, забързани в сивото и безумно ежедневие, ги забравяме. Да се разходим малко из тези камъните, които вие сте нарисували и за които той пише. Разкажете ни за тях. Това, което на мен ми прави силно впечатление, е, че те изглеждат много живи, противно на това, което си мислим за камъните. Те със сигурност ще бъдат много по-живи, отколкото ние ще бъдем. Техният живот е далеч в милиони години преди нас и вероятно ще продължат още толкова, докато ние сме само една краткотрайна част от техния живот. Много е трудно за художник сам да се обяснява картините. Тук за мен... Тогава повече за стиховете на Борис Христов, четиристишията, които идват при вас. Трудно се обясняват стиховете на Борис Христов, защото те просто, както и картината, така и стиха трябва да се прочете или да се види, а не да се преразкаже, защото тогава човек може да добие това или да се докосне, ако художника и поета са направили така нещата, че да бъдат да достигнат до очите и до слуха на този, който чете и пише. Вие как се срещнахте с Борис Христов и как решихте да работите заедно по тази изложба? Ние се познаваме от доста отдавна, даже точно преди 20 години имахме един проект, който пак беше с негови четиристишия. Той се казваше "Думи и графити". И това е втората ни такава среща. Идеята е цяло негова. Той е предложи. Изобщо не се колебаех да се замисля, камо ли да му откажа. Нека прочетем някои от тези четиристишия, докато се разхождаме из тях. Мога да ги прочете, защото аз добре, доплувал. Заеквам и това ще наруши баланса на стиха. Доплувал в залива над гробен камък с покров от мъхове, опитали да скрият името, ала напразно остават да живеят дълго имената на тираните. Между прочим, това ми е едно от любимите четиристишия, защото
Остават ли върху камъка имената на тираните? Ами те може да останат и камъните могат да замият, обаче тираните се съмнявам това да го направят. Аз имах едно много друго любимо четиристишието там, всъщност за Сизиф, за митът, който Камю някак си ни припомня, митът за Сизиф. Всъщност, ще ми се и него да го прочета, много силно четиристишие. Сизиф помогнал някога на камъка да изкачи върха, а той за благодарност го изпратил до подножието на планината и този пример за любезно общуване продължава до днес. Значи, самите изображения не са илюстрация на камъка. Въпреки че в някои от камъните той е намерил нещото, който да го провокира или да напише тези стихове. И моят стремеж беше аз да не се отдалечавам от първообраза на четиристишията и от първообраза на камъните, които той е намерил. Да, нека разкажем хронологията. Всъщност той цял живот събира камъни, след което ги снима. Много отдавна събира. Снима ги, пише четиристишията, праща ви снимките и вие рисувате по тях. Ние първо се видяхме, той ми даде стиховете, аз четох ги, оставя ги около половин година да отлежат. Така, просто ги забравих да може да работят някакси вътре в мен. И след това ми изпрати снимките, които е направил, и от тогава започна работата ми по тази изложба. Какво ви каза камъка през всичкото това време? Какво ви казваш? Докато го рисувахте, докато го слушахте? Че камъка се стои на мястото и мястото на художника е пред статива, а не пред камерата. Добре, но разкрили някаква тайна и има ли... Гледайки вашите камъни, имам чувството, че те наистина са много живи, много чувстващи. Камъка може ли да чувства? Ами, трябва да питате него. Камъка? Камъка, да. Той да има и да има чувства, сигурно има някакви. Те са толкова продължително в неговия вечен живот, че ние може да уловим само едно дихание от това чувство. Ние не може да го усетиме. Ако усещаме нещо, то е на подсъзнателно ниво, което ни дава някакъв повод да се измерим неговия живот, неговата естествена природна красота с нашите мисли и с нашия живот. Сетих се да носи отворение на Далчев, камък, който завършваше: вечно и свето е само мъртвото, живото живее в грях. И много се чудих в тази връзка. Ние сме греховни, малки. Камъка има ли своята греховност? Носи ли греха или... Ами, не знам как да ви, щом го е казал Далчев, той по-добре го е... Щом казва, сигурно. Сигурно ние сме грешни. Камъка няма грях. Защото греха, според Библията, знаете кога се появява, когато се нарушава тази заповед да се опита дървото на познанието, плода на познанието. И от тогава започва греха и човечеството, и човека е роден в този грех. Той няма как да излезе. Камъка надали се интересува от нашите грехове и от нашите възходи. Нека се разходим и натам. Виждам, че има един камък, който ми направи впечатление, че сякаш има сърце. Ами да, той има това нещо, го има и в самия стих. Той явно този камък, който го е намерил. Това си истински камък. Да, всички камъни са абсолютни, те не са... Нека видим и стиха всъщност. Опитай някога за миг поне да бъдеш камък и ще усетиш как спасителна вода към теб нахлува и рибата на мъдростта в сърцето ти поляга. Това, което е интересно, те са самостоятелни неща и самостоятелни стихове, но подбора една по една, той е на подбора на Борис и неговата идея е, че всъщност всички тези редове, които той е написал, правят едно общо цяло. И това е там първия камък, този е последния, който завършва тези размисли върху камъните. И върху живота, може би. Ето, то всъщност така е.
Имаше едно друго четиристишие, то не е тук, в което се казваше, че всъщност камък е онова, което ще стои над нас. Всъщност, че всеки трябва да намери своя камък. Това как се случва? Да намериш камъка си? Има едно, което е отсреща. Среща, точно така. То е, може от най-така лиричните в цялата тази поредица от текстове на Борис Христов. Аз не мога да го цитирам. Да, но ме впечатли много това, че трябва да намериш своя камък. Написано, че в край на края човека намира своя камък. Ето това мисля, че ако не се... Този камък, според мен, е човека. Всеки човек. Ето го. Пишеш ти, но книгата не е по-важна от това да срещнеш на земята своят камък, да го обикнеш до живот и някой ден, като стоножка, да се настаниш под него. Аз мисля, че той говори за камъка буквално, но става въпрос за човека. Човек, като намери собствения си човек, тогава се настанява до него и разбира, че не можеш да бъдеш и като камък не можеш да бъдеш самотен. Трябва да има някой друг камък до теб, някой друг човек. Благодаря изключително много. Това от тук. Надявам се всички, които обичат Борис Христов, а те са страшно много и които харесват всичко това, което могат да видят тук, наистина срещата между камъка, между картината и между словото, да дойдат и да го видят в Софийска градска художествена галерия.